Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Отново отваряме теста с въпросите за политическата ситуация у нас. Партиите го попълват, но до сега не успяват да съберат достатъчно точки за успех. Ще имаме ли повече отговори, след като и третия мандат за съставяне на кабинет беше връчен от президента? Ще видите данни от допитване по темата, както и разочаровани ли са или доволни хората от партиите в парламента, които са подкрепили на последните избори. Ето кого поканихме в предаването. Добър вечер на доцент Светослав Малинов, ръководител на катедра политология в Софийския университет. Здравейте и добре дошли. Добър вечер и на политически анализатор Слави Василев. Здравейте. Добър вечер на Димитър Ганев, политолог, съосновател на изследователски център Тренд. Здравейте. Здравейте. Добър вечер на Мира Баджева, журналист, политически анализатор. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер и на Любомир Стефанов, политолог от департамента политически науки в Нов български университет. Добър вечер и на вас. Време е да започваме. Започваме с данни на въпрос, който показахме преди малко в новините по света и у нас, свързан с темата за третия мандат. Нека да го видим. Смятате ли, че връчването на третия мандат на БСП от президента е най-подходящото спрямо възможностите за съставяне на правителство? 52% казват не, 34% смятат, че да, 14% са тези, които са без мнение и не могат да преценят. Доцент Малинов, изненада ли ви този избор? Не, не мисля, че някой е изненадан. Не мисля, че и данните биха били по-различни за която и да от формациите. Не мисля, че данните са били много различни и за първите два мандата. При всички положения мнозинството е било песимистично настроено, мнозинството от респондентите са смятали, че няма да има успех. Това тръгна още от изборната нощ, защото резултатите от изборите бяха такива, а такава беше и кампанията, предполагаше. Много трудно съставяне на кабинет с ясен път към предсрочни, бързи предсрочни избори. Ако пътя, господин Василев, беше ясен, не загубихме ли тогава много време в това да очакваме съставяне на кабинет, което все не се случваше до този момент? Предстои сега да видим какво ще стане. Ами това е въпроса за 1 милион долара. След като независимо от какви са резултатите на изборите, ние знаеме на вечерето, аз съм сигурен, че повечето от нас тук сме си казали, още като видяхме резултатите, че шансовете за кабинет са много малко, почти нищожни. Те са нищожни и независимо коя партия ще да получи третия мандат. И това поставя под въпрос политическия процес в България. И той очевидно върви към задъна на улица, защото аз съм сигурен, че при следващите предсрочни избори март месец, ако се съгласим, че мандата на Корнелия Нинова няма да просъществува, то отново изпадаме в същата задънена улица. И този процес би трябвало да ни накара да мислим извън статуквото. Господин Ганев, какво е за БСП да получи този мандат точно в тази ситуация? Не съм сигурен, че от двете главни заподозрени БСП и Демократична България в последната една седмица, които да получат мандат. Не съм сигурен, че нито една от двете искаше този мандат. А не за друга, защото очевидно беше за всички, че независимо дали Демократична България или БСП беше взела този мандат, правителството нямаше да има. Но пък за сметка на това, този, който върне неизпълнен мандата и не реализира третия мандат, ще носи отговорност също за несъставянето на правителство. А основният въпрос, който ще бъде задаван от нас българите в следващите два месеца, когато ще бъдем в неформална предизборна кампания, ще бъде кой ни доведе до ситуация, в която отиваме за пети път на парламентарни избори в рамките на две години. Нито БСП, нито Демократична България искаха да бъдат тези, които ще върнат последния мандат, който е финален, който отваря пътя към нов служебен кабинет, нов стар служебен кабинет и през още парламентарни избори. Мира Баджева, съгласна ли сте с това?
Честно казвам, аз бях малко изненадана от акта на президента Радев. Не заради друго, а защото е очевидно, че БСП няма да успее да осъществи този мандат, докато може би малко повече шансове имаше Демократична България. И те нямаха големи шансове, но искам да кажа, че може би по-голямо усилие ще да се направи, докато сега в момента, според мен, просто много бързо ще се стигне до финалната права и до връщането на тази папка с неосъществен мандат. Но очевидно е, че президентът Радев го направи, тъй като точката на кипене беше достигната в отношенията между него и левицата и БСП. Накрая, особено последните месеци, бяха разменени много силни думи, реплики и обвинения дори между него и лидерката на БСП Корнелия Нинова. Но очевидно, че неговият диалог е по-скоро с левия електорат, отколкото с нея. Тоест, това е жест към избирателите и неговите, и на БСП. И той не искаше да бъде посочен като някакъв вид предател, което пък, според мен, соцлидерката Нинова искаше да, така да се каже, да и падне топката и да може да го посочи и да каже, ето виждате ли, човек, когото ние направихме президент, какво направи към вас, т.е. какво неуважение направи спрямо левите избиратели, които го направиха президент. Тъй, че тук се има някаква такава игра. Според мен тя е вътрешна, според мен тя е свързана и с предстоящия конгрес на БСП през февруари и освен това е свързана и с битката на опозицията срещу Нинова за следващия лидер на БСП. Господин Стефанов, когато ви се обадихме за да ви поканим за този разговор, казахте, че връчването на трети мандат е нещо като коктейл Молотов. Защо? Защото, както и колегите казаха вече, който го хване, той е бомба с закъснението. Той избухва в ръцете му и щетите са за този, който го е взел и за този, който го е дал. Само ще си позволя да кажа нещо друго в тази посока, че аз привиждам друг сценарий президента, защо се резира този коктейл Молотов в ръцете на госпожа Нинова. Може би защото усетите, че за пръв път от две години, тук ще се разгранича малко от колегите, се установи поне протоформа на коалиция. Имаше през седмицата, предшествала връщането на мандата, разговори, макар и на доста половинчат тон, доста косвено, за това, че продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ се сближават. Може да е било условно, може да е било фикция, може да е било игра или някаква мимикрия. Само че за пръв път аз чух, макар и с половина уста изречени, макар и много през зъби някои от тях, бележки в посока, ние ще направим някакво правителство и горе-долу си го представяме така. Президента обаче очевидно е последователен пък поне в политиката си и не желая това да се случи по една или друга причина. Или е смятал, че шансовете са нереалистични, но някак си за четвърти път на БСП, защото видите ли, видно ли висока коалиционна култура, която аз смятам, че не е вярно, тъй като предишните коалиции, в които участваха, изключено последната, тъй като тя не беше коалиция, бяха двустранно споразумение между четирима партньори. Сещам се за кабинета Орешарски и преди това за тройната коалиция. Това не е точно успешен коалиционен потенциал, така че да заложиш четири пъти на нещо, което е обречено на неуспех, меко казано несериозно. Слави Василев. И Светослав Малинов. Вижте, аз не желая да навлизам в тънките сметки, подробностите, дали има шанс, дали няма шанс. Факт е, че в България политическия диалог е счупен. Той не работи, той ако произведе нещо така, както колегата каза, то ще бъде с изключително кратък хоризонт, с много малка вероятност да произведе нещо различно и в никакъв случай не трябва да си обясняваме защо това е така, гледайки към президентската институция, а ние трябва по-скоро да видим какви са участниците в политическия процес, каква е политическата система и защо консенсусът и диалогът очевидно не могат да произведат нищо устойчиво в България. Това не е функция само на един, двама или трима. Това е цялата политическа класа е заставена в тази конюнктура, в този сценарий и те очевидно не могат да излезнат. Кой създава сценария, доцент Малин? Ние имаме реални обществени разделения. Идеята, че те са създадени от някого съвсем съзнателно, е неправилна. Те се случиха пред очите ни. Първото разделение между статуквото и промяната, ГЕРБ и ДПС, които управляваха в определен вид коалиция, силите, които искат да ги сменят от власт, насложи се ново разделение. Позицията на всеки български гражданин, който, разбира се, има по някакъв начин малка политическа ангажираност, относно войната в Украина, руската агресия. Дори като изричам руската агресия, аз вече взимам страна. Така че ето ви две тежки разделения.
много трудно могат да се вземат решения, което тези разделения са живи и на практика се подхранват от събитията, които в край на краищата видяхме пред очите ни, включително и начина, по който предишното правителство падна. Искам само да кажа, че приемам тези образи за това, че никой не е искал третия мандат и оприличаването му на нещо неприятно, най-вече на бомба. Странно е, че тази метафора се появи в няколко глави едновременно, но отговорността се носи от първите две партии. В край на краища това е логиката. И другото, което ми се струва, че трябва да отбележим, очевидно е, че имаше много големи, тежки прокоби, какво ли ще се случи с България, че няма и с Европа, че няма да има ресурси, че ще има студ, мрак, глад. Мисля, че малко се поуспокоихме. Идеята за това, че партиите се страхуват да управляват, мисля, че е невярна. Просто в момента не могат да сключат коалиция. А струва ли ви се Димитър Ганев и Мира Баджева след това? Вярно, това, което казва един наш зрител, по-голямата част от партиите казват, че целта им е да бъдат конструктивна опозиция и това го слушам от няколко избори насам. Сега, има такава теза, предвид факта, че не се намираме в цветуща социално-икономическа ситуация, пред геополитически предизвикателства и прочее, но не това е причината да няма правителство. И тук ще опитам да внеса малко, да се опитаме поне малко да изчистим картината. Може би имаше някаква форма на много бегло подаване на ръка от страна на ГЕРБ към Демократична България и обратното, но подобен съюз на Демократична България и ГЕРБ няма как да бъде възможен, ако той не срещне подкрепата на Продължаваме промяната, по проста причина, че Христо Иванов много добре си дава сметка, че негово сътрудничество с ГЕРБ на този етап и Продължаваме промяната да не е в него, означава просто 3/4 от електората на Демократична България да отиде при Продължаваме промяната. Не вярвам Христо Иванов да направи този подарък на Продължаваме промяната. А иначе, решението на политическото уравнение в страната е общо взето, така, основите му са заложени в 2020 година още, когато се разделихме на лагер на промяната и лагер на статуквото. Очевидно ГЕРБ, Движението за права и свободи и Възраждане имат мнозинство в това народно събрание. Те ще потвърдят своето мнозинство най-вероятно в следващото народно събрание. Което какво означава? Че ако искаме да решим политическото уравнение, то трябва част от партиите или някои от партиите от лагера на промяната да влязат във форма на сътрудничество с част от партиите от така нареченото статукво. Възраждане оставам на страна, тъй като тя е неприемлив партньор за нито една от останалите партии, по проста причина, че подлага под съмнение базови политически консенсуси, които са изградени в страната в последните 20 години. Което какво означава? Ако се мине през някаква форма на сътрудничество между тези партии от лагера на промяната и партиите на така нареченото статукво, ще може да се намери решение на политическото уравнение. Иначе наистина отиваме към хипотезата... Възможно ли е това? На Христо Иванов, че ще имаме избори до... Не е възможно, защото цената, която плащат партиите за този вид коалиране е различна. След като управлявах 112 години, ГЕРБ и ДПС имат мандат за още 100 да управляват от своите избиратели. Обратно, избирателите на ПП и на ДБ не им дават право. Не ги насърчават да влязат в коалиция. Така че цената, която ще се плати, е различна. Направо ще го кажа. Ще загубят всякакви шансове за формиране на каквото и да е. Не само мнозинство в Народното събрание, а и мнозинство в големите градове, в общинските съвети и за смяна на кметове, партиите, които току-що споменахме и наричаме партии на промяната. Така, и тук стигаме до това, което ще бъде интригата на сезона и на тази година. Това са местните избори. Всички в момента евентуални съюзи и изобщо преформатирания трябва да ги гледаме именно през тази интрига, този сюжет. И на мен ми струва, че в крайна сметка след едни и следващи избори, имам предвид дали в края на март, дали в началото на април, ще трябва да изберат най-после Продължаваме промяната и ДБ да се съюзят. Като казвам съюзят, имам предвид, че имаше покани още на предишните избори от страна на Демократична България да има такъв тип коалиция или пък след
изборите, нещо като парламентарен съюз, така че да могат да вземат първия мандат е. И точно промяната бяха фактора, силата, които отказваха това да се случи. А сега, струва ми се, именно предвид перспективата за местните избори, ще се наложи да приемат тази покана и да се съюзят, да вземат първия мандат и да се опитат да направят нещо с ГЕРБ, защото просто друг вариант няма, ако искат да имат редовно правителство. Ако не искат да имат редовно правителство, тогава ще има още едни избори, които ще бъдат през есента и след това, че нататък не знам, защото е достатъчно два пъти да има избори в една година, която току-що е започнала. Тази политическа цена, за която говори, за която говори доцент Малинов, е именно спирачката да се направи правителство заради местните избори. И всъщност Христо Иванов, това, което казва в последните два дни, е, че може да има още едни избори до, заедно с местните, има пред СОЩ парламентарни в рамките на тази година, по проста причина, че добре си дава сметка, че нито продължаваме промяната, нито Демократична България ще платят тази цена преди така важните за тях местни избори. Слави Василев. Само да допълня нещо, за да излезем малко от тая матрица, ще има ли правителство, няма ли да има, колко избори ще се произведат. Ма ние вижте колко бързо излезнахме. Ние вече за местните избори си говорим. Факт е, че местните избори са функция на голям стремеж на партиите да си подредят картите, защото в България властта функционира през местната власт и ако ти нямаш солидни местни структури и хора по места, ти много трудно можеш да управляваш ала Бойко Борисов. Но не това е това, което иска да кажа. Аз по-скоро искам да направя следната бележка. Дали ние ще имаме правителство в някое народно събрание, следващото 49-то, ако то не произведе, дали ще следващото 50-то, и каква ще бъде политическата конюнктура, това не променя обстоятелството и факта, че властта в България не търпи вакуум, няма вакуум, има служебно правителство. Това служебно правителство, позволете ми да кажа, то работи доста добре. То не само, че работи добре, то работи добре в синхрон с едно народно събрание, където то няма мнозинство. И доста закони и законопроекти минават, биват гласувани на първо, на второ четене. Днеска слушах Бойко Борисов как от масата на неговата трибуна изрежда законодателните промени, на които той казва парламентарната група на ГЕРБ как трябва да гласува. И по същество, политическия процес в България е именно това. Няколко ключови персони нареждат на своите хора в Народното събрание по какъв начин да постъпят. Докато те редат пъзела по какъв начин да съставят мнозинство, президентът управлява и аз лично смятам, че това е добре, защото хората виждат, че когато отговорността е персонализирана, тя не само, че работи, тя работи и по-добре. Любомир Стефанов, не сте съгласен? Не съм съгласен, тъй като за мен служебното правителство като механизъм е някаква абсолютна юридическа абоминация в нашия роден политически пейзаж. Трябва да бъде изкоренена максимално бързо. Представете си сценарий, в който предходното правителство, свалено с вот в парламента, не успява да бъде заместено правителство, излъчено от настоящия такъв. И трябва да управлява, защото няма служебно правителство. Мислите ли, че до сега нямаше да има редовно, което да се е съхранило по някакъв начин вече да влязе пълномощие? Мислете малко, това вече е отговорност между политиците и партиите, независимо от оценката им на управлението, бъдещето им намерение и разположението по спектъра. Второ, съсредоточеното на властта в един човек, накрая ми напомня нещо, което президент каза днес. Дадох мандата на БСП, защото така реших. Дайте да се разберем сега. Какво има да се разбираме? Това пише в Конституцията. Конституцията пише много неща и това не е едно от тях. Президентът да решава кой е най-политически способен да се справя с нещо. Защото, напротив, член 99. Когато го изведе пред скоби, забележете, той абсолютно омаловажава смисъла на парламентарната република. Това, което вие казвате, е една абсолютно опасна тенденция, която изкривява представата на българите в парламентарната република, къде е средоточието на властта, кой върши работата по същество и всъщност кой какво работи. Именно понеже президента е с толкова уклончиви, обтекаеми пълномощия, той също знаете ли какво работи, каквото си иска. А да ми кажете, че служебното правителство е отговорно, пред никой не е отговорно, защото не е избран, не е отговорно не само пред президента Радев. Извинявайте, ако искаме оставката на някой министър, няма да именувам никой, за да не се почувства засегнат, от кое искаме? От президента Радев? Ми разбира се. Така. И смятате, че това е нормално. Кратка реплика и след това. Най-големият проблем на служебното правителство не е, че е избрано от президента. Президента не нарушава Конституцията, между другото. Най-големият проблем е, че ние сме парламентарна република. А по време на работа служебно правителство, то не може да бъде подлагано на парламентарен контрол. И това нещо, ако продължи дълго, възникват тези аномалии, които възникват сега. Абсолютно недемократично появило се правителство, макар и по Конституция,
практически обвързва държавата, все едно е редовно, просто защото кризата трае твърде дълго. Първо, парламентарният контрол, когато имаме редовно правителство, уважаеми господин Малинов, вие го знаете, той въобще не функционира, не действа, защото мнозинството е мнозинство. Без такива номера. Не функционира достатъчно добре, но да кажете, че не функционира... То въобще не функционира, защото депутатите никога... Към десетките хиляди въпроси, зададени от опозицията последните 30 години. Които не произвеждат абсолютно нищо. Не е вярно това, произвеждат оставки... Произвеждат промени по места, произвеждат оставки на кметове. Уличният натиск, уважаеми господин Малинов, произвеждат оставките. Ако вие сте опитен наблюдател и политолог, вие много добре знаете, че разделение на властите в парламентарната форма на управление е мека. Тя не функционира. Никога депутатите от едно мнозинство няма да бламират собствения си министър-председател. А за разлика от служебния кабинет, който няма мнозинство, това Народно събрание контролира много повече дейността на служебния кабинет, отколкото Народното събрание, което има собствен премиер и собствено мнозинство. Димитър Ганев и Мира Ревайта. Това просто не е вярно. Освен това, просто служебният кабинет, тъкмо защото не може да бъде контролиран от Народното събрание, има ограничени правомощия, които между другото в момента се опитва да пристъпва. Така че въпросът не е да защитаваме служебния кабинет. Въпросът е директен. Ще минаваме ли на президентска република или ще защитим парламентарната с конституционните изказвания? Народно събрание гласува, че правителството трябва да изпрати военна помощ за Украина и правителството се съобрази с волята на 48-то Народно събрание. Ако това не ви е пример... Интересно какво трябваше да направи, ако искаше да не се съобрази. Уважаеми господин Малинов, за обстоятелство, че това Народно събрание контролира и влияе много повече служебния кабинет на президента Радев, отколкото мнозинството на Кирил Петков влияе на Кирил Петков или отколкото мнозинството на Бойко Борисов влияе върху решенията на Бойко Борисов. Защото да ви кажа нещо, което надявам се да не ми възразите. Бойко Борисов управляваше Народното събрание, уважаеми господин Малинов, а не обратното. Не мнозинството на Бойко Борисов контролираше премиера, а премиера контролира на практика Народното събрание, нищо, че конституционната логика е обратна. И в този ред на мисли, аз просто ви казвам, че разминаването между текст на Конституция и политическа практика е до такава степен голямо, че ние не можем да направим абсолютно никаква прогноза. Ние виждаме, че парламентарната форма на управление абсолютно не функционира. И факта, че се говори за президентска република вече насякъде, говори, че изход някакъв е необходим. Не се говори навсякъде. А тезата се пуска. Вие го въведохте в разговор. И в един разговор всеки е длъжен. По-скоро вие не смеете да кажете, че това води към президентска република, а развивате някакви буквално извън конституционни сценарии. Въпрос от мен. Първо, Мира, към вас. Вие сте политически журналист с много дълъг опит в отразяването на институциите. Има ли в последните години дисбаланс, за който се води тук този спор? Този спор е много интересен, защото това са страсти, които се развиват на голо поле, така се каже, защото в крайна сметка въпросната президентска република няма как да се случи от нищо. Нали? За нея трябва да има поредица от конституционни и други промени, които ние тук за едно редовно правителство не може да се разберем в парламента, така моли и за нещо толкова драстично. Макар че референдума, за който говореше Слави Трифонов и който може и в един момент да, така се каже, да разбуни духовете и да срещне подкрепа, най-малкото ще покаже какво мислят хората и българите по въпрос. Най-малкото като тенденция, като някакъв вид изход в главата на средния българин, на масовия българин. Но това е много далечен, според мен, е спор, за който тук стана дума и който заради който се разгорещиха страстите, защото аз не виждам изобщо да се случи нещо такова в близко време. Димитър Ганев. Чуха се доста аргументи по повод служебния кабинет. Искам само да дам два аргумента относно института на служебен кабинет и защо той не би било добре да функционира твърде, твърде дълго. Той е имал своята роля, между другото, назад в рамките на тези 30 години, когато успокоявал политическите страсти, е бил нещо като буфер. Защо обаче е лошо да остава той прекалено дълго? По две причини. Не конкретния служебен кабинет в момента.
единствено и само трябва да имаме предвид, че всяко едно правителство разполага със свое парламентарно мнозинство, което му позволява да прокарва свои законодателни инициативи. А част от проблемите, които са пред всяка една държава изправена, са свързани с някаква форма на законодателна инициатива. Служебният кабинет или няма Народно събрание по време на неговото функциониране, или със сигурност няма обособено поне парламентарно мнозинство да прокарва подобни законодателни инициативи. И второто е, че все пак служебният кабинет е ограничен, е с ограничен хоризонт във времето. Той е ясно разписан по Конституция. 60 дни след разпускането на Народно събрание. Което какво означава? Че това правителство няма възможност да целеполага, да слага някаква стратегическа линия, да ангажира страната с международни спогодби и договори. Не, че няма формално това основание. Тук даже има спорове между парламента и правителството, служебното в момента, за това, че те внасят закони в парламента, пък парламента не ги гласува. Ама, мнозинство, разбира се. Аз разбирам това, което казвате, но... Казвам ви конкретна ситуация. Отивате и срещате с държавен ръководител. Вие сте министър-председател и срещате с държавен ръководител на друга държава. Мислите ли, че този държавен ръководител на друга държава, когато става дума за стратегически въпрос, би вързал на този стратегически въпрос с фигура, която по Конституция ще стои още 2-3 месеца. Тук само една кратка бележка. Много кратка и Румен Радев входи на европейските съвети и искам да ви кажа, че той си стъпва все повече в ролята. Не говорим за конкретния служебен кабинет, че конкретния. Да, Любомир Стефанов. Искам да дам европейските съвети, но неговата позиция за Украина видимо присъства във въздуха. И той по някакъв особен начин е там с миролюбците, като Орбан. Така че това пък е най-слабият аргумент в защита на тезата, която не смеете да изкажете до край. Любомир Стефанов. Служебното правителство някак да управлява функционално, тъй като върховния не сме в Съединените щати. Нашия конституционен съд казва, че той има правомощията на нормално такова. Само че именно понеже няма политическа логика зад него, няма мандат от никой за нищо, освен както сме свикнали негласно да приемаме да организира изборите и да поддържа администрирането на държавата, няма как то да се прави, че прави нещо. И всичките гръмки заявки. Спасихме цената на гъста. Сякаш България точно определя функционирането на световните борси и нашите договори с Турция или с трети страни влияят на цената на гъста. Това е абсурдно. Виж, когато Германия пусне втория си терминал за втечнен газ, цената ще падне още надолу. Тогава нашия министър отново ще припише заслугата. Само да връща купуща. После имате момента с това президента, каква позиция изказва. В Конституцията пише, че президента подкрепя позицията на парламента и Министерски съвет, а не я води. А така че дайте да се разберем кой какво върши в тая държава. Има Конституция, за която много пъти казвате, че знаете някои определени членове от нея, а някак си само с президента са свързани. И там е написано кой какво прави в тая държава. Парламентарна република пише отгоре. Поради тази причина, всеки да си знае място, партиите били такива унакива. Демокрация без партии няма как да стане. И този президент, който вие си представяте, че един ден ще бъде баща на народа, него кой ще го номинира? Вижте сега хората тук, които ни гледат, задават и такъв въпрос. Искаме ли изобщо правителство с този микс от партии, които изглеждат в тотална невъзможност да общуват помежду си? Естествено, че не искаме, само че сме вкарали тези в парламента. Парламента е този, който конституира правителство. Като не ни харесат тези партии, да вкараме други. Не, има и още един вариант на този отговор. В крайна сметка, именно заради това тези политици, тези партийни лидери, които в момента са в парламента, трябва да намерят решение. А ние някакси сега изведнъж се хванахме за служебния кабинет и дали той е добър или лош. Ами той просто в момента управлява. Това е положението. Ние не и по-добре да го има, отколкото да го няма, защото иначе щяхме да изпаднем в тотална криза. За сега сме само в парламентарна криза. А иначе можем да изпаднем в и всякаква друга криза, ако няма изобщо правителство, което да управлява, па макар и служебно и ограничен мандат и така нататък. С всички лимити, които му дава Конституцията. Слави Василев. Много ми се станаха бележките. Само ще върна към господин Стефанов и после към господин Малинов. Първо, вие твърдите, че служебният кабинет е, понеже това е темата, ще се върна. Ако искате, че излезнем от нея. Служебният кабинет не е безконтролен, той не отговаря пред никой. Само да ви кажа, че властта в най-силната, мощната държава в света, нашия стратегически съюзник Съединените щати, президентът, пряко избран от народа, отговаря за състава на неговия кабинет и никой не може да потърси отговорност на кабинета, освен ако не мине през президента. И ако за вас тази форма на управление е недемократична,
Вие правите инсинуации, че ние тук говорим за да няма партии, да има баща на народа, нещо, което нито съм казал, много добре знаете какво мисля. Това още не е част от дискурса и идеята, която защитавам. А аз защитавам, уважаеми господин Малинов, идеята за президентска република много преди да се познавам с вас, много преди да съм влязал да се познавам и с Добрина. И ви казвам, че тази идея, тя не е като някакво желание просто да ние да си променим държавата, защото на мен така ми харесва. А политическата система не функционира. Вие казвате, господин Стефанов, че партиите да. Трябва да бъдат сменени в Народното събрание, след като ние сме парламентарна република, ама с кои ще ги смените? Уважаем, аз обаче Стефанов. Казвам, че ние непрекъснато гледаме нещо, което е някъде много по-напред във времето, което кара за Емира Баджева преди малко. Това, което коментираме в момента, не е, че не е интересно принципно като спор и като различни тези, само че ние в момента имаме друг въпрос. И този въпрос е, че ние не знаем или вие вече знаете, вече сте убедени, данните от сондажите показват, че има много-много голяма вероятност да отидем на избори, които ще направят почти същото, нали така? Точно така. Проблема е, че няма да решат нищо. Това е проблема. Че ние даже и на последващите избори пак ще се покажем същото. Хората тук казват, бе, ако плащаха политиците изборите, дали щяха така да правят избори на всеки 4-5 месеца? Нека да обърнем логиката. Наистина, ние сме в криза. Въпрос на компетентност или на речник е как ще я наречем. Но че е политическа криза се вижда и към нея можеха да се присъединят и други една-две кризи, но в края на краищата, благодарение на усилията на Европейския съюз, те няма да бъдат толкова сериозни. Въпросът е как се излиза от такава криза. Виждате как по естествен начин разговор се насочва към промяна на Конституцията. Защото в края на краищата, да обърнем пак логиката, президента не нарушава Конституцията. Той действа по Конституцията. А пък духа какъв е на Конституцията е разговор по политическа теория, не е анализ на нашия политически живот. В този смисъл, ако ще мислим за това какво да направим след като се формира правителство и мнозинство, за да не се случват такива неща, посоката е точно обратната. Да се сложи край на този институт, служебен кабинет, да се въведе конструктивен вот на недоверие, никой да няма право да сваля премиер, без в рамките на същия парламент да може да се излъчи мнозинство с нов, за да може да се ходи на предсрочни избори нормално, а не през тия въртележки, дето не можем да запомним дори имената на кандидат-премиерите, да не говорим за нещо друго. Но това е за в бъдещето. Аз мисля, че на следващите избори избирателите ще дадат отговор дали искат ГЕРБ, ДПС и някакъв освежаващ техен коалиционен партньор да продължат да управляват, или ще дадат по-радикален вот на промяна. Или пък ще гласуват за нещо ново, което край на краищата нашето законодателство позволява, макар и неформално да има време за нова политическа партия, време за нов политически играч има, използвайки регистрацията на други партии. Както знаем, това е правено неведнъж. Сега за нов политически играч само след секунди. Преди това нещо, което също чухме като заявка от лидера на БСП Корнелия Нинова, която каза, че иска лидерска среща, без да се уточнява дали тя да бъде обща на всички лидери на партиите в парламента или да бъдат по-отделно, но в срещата да участват лидери. Какво ново имат сега да си кажат лидерите след серията срещи, които преди това номинирани за премиери с екипи от партиите провеждаха в парламента многократно, господин Ганев? Нищо ново нямат. Нищо ново няма да роди подобна среща, дори да се осъществи такава. Аз смятам, че идеята на госпожа Нинова за лидерска среща е продиктувана единствено само от факта, че в последните няколко месеца само лидерска среща нямахме. Просто само този формат някакси не беше осъществяван. И сега, нали, да се предложи и той, защото и експерти от партиите, имахме медиатори помежду им и прочее, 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 различен тип формати. Нито един от тях не подейства. И въпросът е, че също така този лидерски формат също няма да произведе нищо. Но това не е защото форматите са грешни и сега ще търсим някакъв нов формат, а просто защото политическото уравнение към момента няма решение. Връщам се в началото на разговора. По проста причина, че
партиите на промяната не са готови да платят висока политическа цена за сътрудничество с някои така наречените. Има още едно нещо, което се повтаря при връчването на всеки от мандатите в този последен парламент, а именно, че партиите правят заявка, че искат да работят за решаване на проблемите на хората. И този, който държи мандата, казва, ние ще търсим това, което ни обединява. Сега това ще се случи за трети път. Последно, повече неща ги обединяват или ги разделят, Мирабаджи? Напротив, повече неща ги разделят и затова нищо не може да се случи на такъв тип лидерска среща. И има и още един проблем. Партиите на промяната, особено Продължаваме промяната, според мен изцедиха до край риториката антигерб и антикорупционното говорене. Защото вече 2 години ГЕРБ не управляват. Това беше актуално, имаше много какво да се казва, докато те управляваха, докато Бойко Борисов действително управляваше и парламента и казваше какви закони да се гласуват. И ГЕРБ беше една номенклатурна партия, много подобна на БКП, някоятъчната БКП. И там всичко се беше сляло, в смисъл схемите, партийната номенклатура, раздаването на порциите и всичко. Но това беше преди 2 години. Сега в момента вече не може през цялото време да се върти като грамофонна плоча нещо, което е било преди 2 години. И освен това, което е много важно, появяват се нови скандали. И някакси, освен че е изцедена вече тази антикорупционна по отношение на ГЕРБ риторика, младите партии, в лицето им имам предвид на Продължаваме промяната, имат много също какво да се обясняват за техните грешки, дори за краткото им 6-месечно управление. И истината е, че много хора тук, които ни гледат, пишат в момента, това по някакъв начин, не знам дали използвам най-правилната дума, ги разочарова. Те смятат, че няма чак толкова голямо значение, дали ще има или няма да има редовно правителство. И че всъщност изобщо не знаят дали ние се нуждаем от парламент, който работи по този начин, и редовен кабинет, който не може да се състави месеци наред. Не, това е много тъжно, ако е вярно. Защото проблема не е в политическата система, аз терминологично да върна разговора в полето, където ние проблематизираме, а в партийната такава. И най-вече в битността на партиите като посредници в представителната демокрация, каквито трябва да бъдат по условия, или поне в либералната модерна демокрация, те вършат тази работа. Това, че партиите на промяната не са антигерб, мисля, че вече го минахме по конспекта. Тяхната риторика вече е пълна с други неща. И най-сетне това е прогрес, защото съм съгласен, че онова се изтърк. И то не беше достатъчно да ги държи заедно. Минахме на много по-съществени неща, които би трябвало гражданите ни да разбират. Проблемът на политиците е, че не им ги опосредстват, не им ги обясняват как точно тези неща ги ефектират. Говоря накратко. Шенген и еврозоната. Нещата, които логически, исторически и политически ще завършат евроинтеграцията на България. Това не е обяснено защо е важно да се случи. Не е обяснено защо е важно ние да останем на позициите с членове на Европейския съюз и НАТО по начина, по който го прави, категорично да продължим да го правим, а не да бъдем с един крак вътре, намигайки на изток. Защото иначе проблема ще стане на политическата система и разговора много бързо ще мине отвъд президентската република. Въобще имаме ли нужда от демокрация? Сега ще видим едно интересно допитване. Преди това доцент Малинов. Имат ли новите формации за какво много сериозно да се обясняват? Това, което се случи с Нексо и не, няколко други такива теми не мисля, преди това. Но ако има развитие, вероятно ще се наложи. На този етап не. И ако трябва да погледнем малко непосредствено в позитивното бъдеще, мисля, че първото, което трябва да направят, е да сключат коалиция помежду си, да съкратят мъченията следващия път. Ето ви една промяна, която може да доведе до някакво разместване на пластовете. Предварително да обявят намеренията си и да сключат предизборна коалиция. За да може и другите да се повлияят от това и съответно да вземат мерки в определена посока. Много бързи отговори от Димитър Ганев и Слави Василев и след това ще видим графиките. Ако има такава коалиция, говорите Продължаваме промяната и Демократична България. Разбира се. Това би ли променило резултатите, които вие сондирате в момента като прогноза за избори? Без всякакво съмнение би ги променило. Но аз не съм привърженик на аритметичния сбор от електорати, който автоматично да води до резултата на сбора на техните проценти от последните избори. Така. Но аз искам да попитам друго. Да кажем, дори и да има такъв съюз, дори той да увлече повече
Какво променя това? Ще има ли такъв съюз парламентарно мнозинство в следващото народно събрание? Очевидно, отговорът е не. Съответно, той ще трябва да влиза в трудна коалиционна форма. И тогава, при това обединение между Продължаваме промяната и Демократична България, евентуално, те трябва да дадат отговор. С кой биха си сътрудничили в следващото народно събрание? Такъв отговор на този етап няма. Защото нито Продължаваме промяната, нито Демократична България дават заявки за коалиционно споразумение с някои партиите извън тях двете. Слави Василев. Искам само един избор да дам, за отново да репликирам господин Стефанов. Казвате, че политико-партийната система трябва да се реформира, а не конституцията, не така? Или партийната система? Партийната, не политическата. Какво означава партийната система? Да се промени закон за политическите партии? Кое точно на практика искате да се реформира? Защото аз ви гарантирам, че както и да реформирате системата, Бойко Борисов, Кирил Петков, Корнелия Нинова и Христо Иванов, те ще продължат да си говорят по един и същ начин, да чертаят същите червени линии и продукта от техния диалог да роди същото, което виждаме днеска, а именно нищо. Сега ще видим как хората разчитат всичко това, за което говорите, през една интересна графика, която ще покаже дали те са по-скоро удовлетворени или разочаровани от партията, за която са гласували на последните парламентарни избори. Важно е да кажем, че в допитването на AlphaResearch участват хора, които са гласували. 50% от тях са по-скоро удовлетворени, по-скоро разочаровани 44%, без мнение 6%. И сега интересният детайл на тази графика. Ще видим тези проценти разпределени спрямо това, за кого са гласували, кого са подкрепили участвалите в допитването. Ще помоля моите колеги да държат графиката така, за да може да я коментирате. И когато виждате процентите на удовлетворение и разочарование, кое е първото, което ви прави впечатление? Господин Ганев. Това са партиите, тези, които имат по-висок дял на по-скоро удовлетворение, са партиите с по-твърд електорат в страната, за сметка на тези, които са по-нови, няма толкова твърден електорат все още. Мира Баджева. Аз искам да вметна нещо, именно и базирайки се на тази графика, което преди малко Любомир Стефанов каза, че трябва да обясняват партиите на своите избиратели, но и не само изобщо на хората, новите теми, важните теми, като Шенген, бих добавила еврозоната и така нататък. Само, че истината е, защо трябва да влезем в еврозона, истината е, че хората именно заради това са разочаровани, защото те не разбират защо това е важно за тях. Всъщност, нито еврото е важно за една голяма част от българите непременно да влезне като парична единица, защото много добре си дават сметка, че това означава по някакъв начин да се вдигнат цените на фона на инфлацията и на и без това галопиращите цени в момента. А същото и за Шенген, те не виждат някаква много пряка полза от това. И ето заради това, например, ПП, които виждам, че са по-скоро техните избиратели са по-скоро разочаровани, една от причините е тази. Да не говорим и за грешките, които се случиха по време на тяхното управление. Тук бих добавила не само Нексо, което е скандал от една няма и седмица, но Джермкорп и разни други неща, които се случиха между време. Знаете ли какво казва един от нашите зрители? Проблема на българските партии е, че те нямат идеологически платформи и съответно идеологически последователи. И всъщност при много от тях за различните формации гласуват хора, които споделят едни и същи идеи, както, например, привържениците на Продължаваме промяната с Демократична България, даже тук казват и с ГЕРБ. Нали? Не се наемам, просто ви го казвам като мнение, което изказвам. Именно защото нямат идеологическа програма, беше това анти-ГЕРБ говорене, което ги обедини и с Демократична България, и с другите хора, които бяха не някакви партийни фенове, а просто хора, които бяха недоволни от предишното 12-годишно управление на Бойко Борисов. И това ги спояваше. Разграждането на наследството на Борисов. Но, както казах преди малко, това свърши.
И сега не може просто тази идеологическа липса да бъде подменена с това антигерб говорене. Връщам се към това, доцент Малинов, ще помоля сега вас за коментар, след това и Слави Василев и Любомир Стефанов, към това, което каза преди малко и Димитър Ганев. Партиите, които имат по-твърд електорат. Виждаме 60% по-скоро одобрявам на симпатизантите на БСП и виждаме 67% на Български възход, които казват, че са по-скоро разочаровани. Както виждаме, високия процент, вече казахме, продължаваме промяната. При Възраждане има 47%. Първо, когато една партия по-малка, дела на нейните твърди избиратели е по-голям. В този смисъл аномалия представлява голямото разочарование на избирателите на Български възход. Само че аз имам много просто обяснение. Следейки внимателно българския политически живот, аз така и не разбрах кои са ключовите политически идеи и послания на тази партия. Така че нейните избиратели са разочаровани не заради нейната твърдост или мекост, а просто защото не могат да разберат тя за какво е там. Все пак тя влезе с най-общо послание за диалогичност и с образа на един бивш служебен премиер. Достатъчно, за да се мине бариерата, но крайно недостатъчно, за да се продължи напред. А иначе, ако погледнем песимистично на всичко това, има разочарование. Разбира се, при по-големичките партии е по-тежко. Но разочарованието е факт. Въпросът е това разочарование в какво ще прерасне. Все пак подкрепа за тези, за които си гласувал, или преместване на вота от една партия към друга, или към нов субект, или най-неприятното, но най-вероятното намаляване на избирателната активност. Казвате нов субект. Слави Василев, вие преди няколко дни лансирахте една теза, която предполагам също тук ще доведе до полемика, че следващия премиер ще бъде Атанас Пеканов. Служебен премиер. Сега, въпросът е, да, това щеше да и моя въпрос. Следващия редовен или служебен премиер, казвате, той ще направи формация и тя ще спечели предстоящи избори. Ма до март има много кратко време. Не предстоящи избори, не съм казал това. И причината, поради която написах, едни че... последващи избори, извадила съм го точно. Добре. Последващи може и след 5 години. Да. Причината, поради която смятам, че Атанас Пеканов би могъл да бъде министър-председател, разбира се, това е много условно мое твърдение, защото това е твърдение. Аз, разбира се, нямам информацията какво ще реши президента и е сравнително рисково от моя страна да правя такива прогнози. Но знаете ли защо смятам, че това беше разумно от моя страна? Първо, оскъдното меню, което българските избиратели ще имат сега, ходейки на избори март месец или когато там се случат, ще бъде отново едно и също меню, което ние виждаме с правдоподобен резултат, същия, който виждаме днес. Това ме кара да мисля, че място за нова политическа формация, понеже това беше в крайна сметка анонса за предаването, има. И тази нова политическа формация не може да се роди от нищото. Тя трябва да е припознат лидер. Кирил Петков стана министър-председател редовен, след като излезе от редиците на президента. И ви гарантирам, че ако не е президента да дава път на млади хора напред, аз ви, така, с висока степен на вероятност съм убеден, че в редиците на старите партии там нови лица няма да видите. И тук само ми позволете един коментар. Обаче във всички парламенти в последните две години аз виждам нещо ново. Във всички парламенти. Ние можем да изучим имената на тези хора, където се занимаваме с политика. Сега тук ми се говори, че нямало нови лица. Прекалено много нови лица има. Ама те пак са Бойко Борисов, Корнелия Нинова и Христо Иванов. Сега Любомир Стефанов. Любомир Стефанов. Ами генерала, който ту му запомняме, ту му забравяме името, Янев има предвид. Добре, де, значи имаме един съвет между другото. Имаме едно ново лице, което обаче виждаме, че неговата електорална тежест се топи. Ма какво значи старо лице в политиката? 18 месеца и вече остаряха. Аз не съм казал, че Стефан Янев старо лице. За 6 месеца те направиха такива страхоти, които се равняват на 12 години управление. Любомир Стефанов. Малко здрав разум сега. Вижте, почти на всички избори в България, следствие на електоралната волатилност, даже когато ГЕРБ се управляли през тези 12 години, нова партия влиза в парламента. Така че да кажете, защото президентът едва ли не е квачка, люпилница в инкубатора и само той е два път на млади, условно хора и успешни в политиката. Това просто е факт. Ексцентрично. Не, е факт, между другото, че през... Да, точно от неговия шинел излязоха тук няколко примера, но този път да посъветва следващия премиер да не го нарича позор за Украина. Момент. Любомир Стефанов, довършете ми Рабачева след. В рамките на политическия процес в държавата, който преди 3 години започна с вдигането на юмрука и ние трябваше да излезнем от матрицата ГЕРБ
и начина по който те управляват. Ние днеска, две години по-късно, ни е много лесно да обясняваме как новите лица са достатъчно и политическата система трябва да работи. Обаче, уважаеми господа, аз ви гарантирам, само една секунда да довърша, че политическата система, ако я върнем в оная стабилност, която работи добре, ние не се притесняваме, няма нови избори, които се произвеждат. Това е свързано с сакове, кюлчета и пачки, които вие не виждате, да, как ви се отмъкват под носа. И, уважаеми господа, аз ви гарантирам, че сега е много по-добре да се чудим по какъв начин се състави правителство, но да избегнем обстоятелството, че нечи пачки и кюлчета се трупат в нощни шкафчета, отколкото да си вървим по старото, където видяхме... Мира Баджева, моля ви по-кратки. Искам по-кратки реплики, че сме в последните 10 минути. Ако президента толкова милееше за новото и да дадеше път на тая промяна, за която се твърди, че е бил той радетел и произвеждал поради тази логика нови политици, ами да не беше си кандидатирал за втори мандат, като беше дигнал мръката, беше продължил да го вдига и страната, да вземе изпълнителната власт и да управлява. Мира Баджева, Димитър Ганев. Сега ще скандализирам още малко страстите, като ви припомня, че момчетата, младите лидери на Продължаваме промяната не се появиха от нищото и че наследството на Борисов беше разградено благодарение на Има такъв народ. Значи, освен президента, който даде път на Кирил Петков, на Асен Василев, благодарение на наистина на неговото служебно правителство, те изгряха, спечелиха доверието на хората, харесаха ги и така нататък. Точно ИТН беше партията, която два пъти подред печелеше избори и разграждаше лека по лека онова статукво, в което беше затънал ГЕРБ. Съгласен съм за ИТН, но някак си искам да ги забравя. Димитър Ганев. В историята няма как да се забравят неща. Те трябва да се помнят. Причини. Те трябва да се помнят. Знаете ли, ИТН ще остане в историята не само на българската политика, на световната демократична политика, като единствената партия, която в рамките на година е спечелила избори и след това не е минала 4% бариера. Така това е. Вече се установи като факт от световната политологическа общност. Така Димитър, е. Толкова за ИТН. Така че няма да ги забрави никой, ще се изучават, но понеже ние ги преживяхме, Именно, за това казвам, че иначе Борисов просто можеше още да бъде на власт в момента, ако не се беше получил това, този възход и падение, което преживяха и ИТН. Така че е хубаво нещата да се помнят. Димитър Ганев. Няма никакво съмнение, че Продължаваме промяната направиха своя успех през ноември 2021 година, благодаря на легитимацията на президента Радев. Смятам, че проектът на Стефан Янев не е проект на Румен Радев, но в общественото съзнание, и това сме го тествали чрез социологически инструменти, това беше приведено като партията на Румен Радев, номер 2. Вие видяхте, че тази легитимация вече втора не беше толкова мощна, колкото като резултат има пред, колкото тази на Продължаваме промяната. Да, вероятно и Стефан Янев има отговорност за това и прочее. Но аз не мисля, че президента в рамките на следващия един месец би рискувал да направи трети опит, привидян като трети опит, казвам, да легитимира нов субект или пък нова платформа, ново движение, партия, както искате така го наречете, което да участва на тези избори. Не смятам, че ще иска да му се пише на политическата сметка, така както му се пишат, примерно сега в момента, действията на Стефан Янев на неговата политическа сметка. Между другото, и благодарение на това, че му се пишат действията на Стефан Янев на неговата сметка, не беше даден мандат на Стефан Янев, за да не го легитимира още веднъж. Тая сметка много къса на Стефан Янев. Тук един от нашите зрители, бих казала, вечен въпрос. Може би, за съжаление, нещо, което става все по-често чувано от всички нас, казва: на 44 години съм, досега винаги съм гласувал, защото смятах, че така е правилно. Сега гласуваш, не гласуваш, все една и съща ситуация. Кажете какво мислят вашите събеседници. В последните 4-5 минути сме на това предаване. Тук прочетох много мнения. Някои от тях свързани с това, че не може просто само да се говори за промяна на закони и за законодателна дейност, като за истинската същност на това да се променяме. И дадоха пример за закона за движение по пътищата, който е променян стотици пъти, а пък виждаме всички какви са фактите. От друга страна пък други хора казват, знаете ли, не може, те не приемат закони. Опасяват се, че ще се губят пари от Европа, това, което се случва с плана за възстановяване. И има някакъв песимизъм и разочарование, Любомир Стефанов. Същия въпрос ми поставиха студентите им буквално днес по-рано.
Отговорът е много прост. Да, един глас не променя нищо, но фундамента на демокрацията е, че един човешки глас е универсалната разменна монета в демокрацията. Един човек, един глас. Затова имаме просвещение, затова имаме ренесанс, затова имаме войни, затова имаме и Първа и Втора световна война, като теглим чертата. И един глас, като не променя нищо, един милион, от колко единици се състои? От един милион. Един милион обаче променят нещо. Така се оправят нещата в демокрацията, в другите политически системи и режими работи друга логика. Благодаря. Това са последни реплики, Мира Баджева. Хората не искат да гласуват и ще гласуват все по-малко, защото никой не им говори на тях. Говоря на масовия българин. Политиците говорят на преките си избиратели, на твърдите си агитки, на тези, които отиват и ходят на урните със сигурност, пускат бюлетината и имат някакъв личен ангажимент. Тези, които, например, така наречената градска десница, тъй като техните избиратели са и по-малко като число, те имат някаква своя екосистема, в която едва ли не почти се познават поименно. И това е още по-големия проблем при тях, защото избирателите буквално ръководят партийните лидери. Там няма лидерство в обратен вариант. Това е, което исках да кажа. Твърдите гидки живеят само и се хранят само от конфронтация. Така няма да стане. Просто хората заради това ще все по-малко ще гласуват. Парламентарната демокрация е в криза. Кризата при парламентарната демокрация се лекува с повече парламентаризъм и повече демокрация. И не е вярно, че гласа на избирателите няма значение. Всъщност в момента се води свирепа битка за този глас, макар и с най-чисти средства. Изборите са естествен изход от такива кризи и не трябва да бъркаме кризата на нашата парламентарна демокрация с нуждата от някаква сериозна промяна. Това изкушение да се плъзгаме от парламентарна демокрация към еднолична власт, понеже така изглежда по-удобно, е най-страшното, което може да се случи. Благодаря. Слави Василев. Никакви подобни сценарии за тласкане на България към еднолична власт никой никъде няма. Промяната е продължава да живее, убеден съм, в умовете на хората. Тя означава нещо съвсем конкретно. Ние да живеем добре в цивилизована, добре управлявана държава, в която не се краде. И тя ще дойде по два начина. Или да дойдат нови хора. Нови хора означава хора, които градят политическа биография, които стават все по-известни. Затова споменах името на Атанас Пеканов. Смятам, че той, ако стане служебен министър-председател, има шанс да изгради кариера за напред. А ако не се случи промяната чрез нови хора, ще се случи чрез промяна на системата. И тук искам да репликирам господин Малинов. Нямаме време, това е финал. Парламентарната република е в криза. И няма да излекуваме парламентарната република с повече парламентаризъм, който ни води в задънена улица, а напротив с повече отговорност във властта, което се знаменува с президентска форма на управление. Димитър Ганев и финал. Преди малко повече от две десетилетия влязахме в един такъв период на българска демокрация, на така нареченото месианство. Дайте сега тук да върнем царя, ще го изберем с 2 милиона гласа и той ще оправи нещата. Девета година феномена Борисов тогава с 1 милион и 600 хиляди гласа беше част от същия този модел. Струваме се, че от този месиански модел отиваме към модел на месиански идеи. Вече не викаме месия, ами някакви месиански идеи. Струваме се, че мажоритарната система, президентската република са форма на такъв тип месиански идеи. Видите ли, сега ще го направим това и ще заживеем по-добре, решавайки всичките си проблеми. Не, няма да стане така. От нас зависи ние да работим повече, да сме по-отговорни към себе си, към околните. И така, а не през просто е така, ще сменим нещо и то веднага ще се оправи. Благодаря ви за участието в това предаване. На нашите зрители, че отново бяха с референдум, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.